търсим. Така че аз не Те виждам. вече не са на мода. Не виждам смисъл. Да. Мода или не. Така че това си един типичен жълт Совиньон Блан, но годината беше перфектна за бялото грозде. Посвалили сме всички лампи. Значи просто като по учебник беше ПХ 3,2, титруеми киселини 6,1, мисля, че е този много високи киселини. 6,1, които след това, като след зимата, станаха 5,9. 5,9. След като се поотложи по стените на съда малко тартарати, така че имаме няколко бурканчета с тартаратчета прибрани. Винените кристали. За подкиселяване на супи и сосове. Да, французите си ги събираха там. И ние така правим. Ние ги събираме. Като не мързи ги събираме, защото голяма играчка, докато се измият и слушат после. Така че това даде този Совиньон Блан. Просто перфектното време. Теруара си е същия, ароматите си ги има и други години, но тази година са по-силни аромати. Много силно, да. А освен това не минават толкова бързо. Трайно остават и в чашата, и така и като вкус и после вкус. Аз затова казвам, че в този смисъл сме много доволни. Вървим по една възходяща пътечка. Което е целта, както винаги. И това ни даде всъщност коража да направим тази година. И сега ще почнем да издаваме такива тайни от кухнята. Имаме 5 бъчви Совиньон Блан, който е ферментирал барел фермент. Този същия Совиньон Блан, същия сок. Само че от момента на смачкването, настойването и отточването влезе в бъчви. Там му мина ферментацията, бурна, тиха, всичко. 6 месеца и половина в бъчви. И понеже бъчвите бяха сравнително на малко зареждания, мислихме да го държим около 8 месеца, но на 6-я месец, 6 и половина, опитвахме органолептично и го извадихме. И от 2 дни, всъщност от 1 ден. От вчера е в бутилки. Вчера е в бутилки. Вчера Петър Вчера бутилираше нашия. Така че имаме 1400 бутилки Совиньон Блан в бъчви, но той ще иска поне 2 месеца и половина да постои бутилките. И тогава, но той ще бъде от тази серия, която ще опитаме по-късно.